По отношение на плащанията, специално моето впечатление е, че има съществено подобрение в сравнение с началото на програмния период. Така е, признавате. Има съществено подобрение, значи плащанията са много по-навременни. Това, което според мен трябва все още да се подобри, е сроковете по комуникацията. Наистина с администрацията, където факт е, че има на места и случаи, които се бавят отговорите много. Това нещо не би трябвало да го допускаме повече. Придобихме опит, както администрацията, така и бенефициентите, и мисля, че може да спокойно да спазваме сроковете. Хайде да речем с малки изключения, винаги се случва, но като цяло, след като оправихме сроковете с парите, би трябвало да оправим сроковете и с комуникацията. Така е, работим в тази посока. Специално за тази година за края, знаете, че имаше така по-сериозен натиск върху държавния бюджет, така че вероятно се дължи на това забавянето, но както разбирам, разплащането се е случило. В началото на тази година сумите са ви разплатени, така че в крайна сметка това е важното. Аз възлагам надежди на две оперативни програми, главно транспорт и управление на човешките ресурси, защото там би могло да се стартират и някои процедури в предварителен порядък, но кои това ще обмислим с колегите, така че да не поставяме на никакъв риск националния бюджет, защото знаете, че в случай, че се пускат процедури преди да бъдат одобрени оперативните програми, трябва постфактум да бъдат одобрени проектите и да бъдат сертифицирани. Това, ако не са направени наистина много добре, тези процедури и самите проекти от бенефициентите ще е за сметка на бюджета, така че не ми се иска по този начин да поставям на риск националния бюджет само и само в името на това да кажа, че сме пуснали програмите най-рано всички страни членки или пък на трето място или на четвърто. Имайте предвид, че по процедурата, която всички държави членки в момента изпълняваме по съгласуване на споразуменията за партньорство и на оперативните програми на 28 държави членки, България категорично е в първата група, в първата половина по напредък на тези документи, така че няма никаква опасност от забавяне.